Министърът на вътрешните работи Иван Демерджиев е провел разговори с представители на Министерството на правосъдието на Съединените щати, на които са обсъдени възможности за възбуждане на федерално преследване срещу лица, които се опитват да избегнат санкции по закона Магнитски, както и срещу хора, които ги подпомагат. Демерджиев се е срещнал и с заместник държавния секретар на Съединените щати Томас Динано. Говорим и за информация, и за доказателства и не говорим само за полети, говорим за много по-мащабни действия и много повече от тези действия. Впрочем, предупредихме представителите на Федералната прокуратура и на Министерството на правосъдието, че има опасност не всички институции в България да им съдействат. Визирах българската прокуратура. Доста колеблива е тя в действията си. Понякога действа, понякога не действа, понякога все още ни затруднява. Надявам се това да не се случи по повод на тези разследвания, защото те ще бъдат очевидно в фокуса на вниманието и на правоохранителните органи в Америка.